Няма да стане този номер. Макар и толкова да не съм играл, чак сега, чак така балък не съм. От 7 за 26 на малко е. Напрекалено малко. Малко беше толкова пълно. И то не поканен, аз да съм. Майко... Ей, я да скача пак на моя... На това нещо, не знам дали да знам. Тук съм доста лесна мишена за снайпа, но... Няма значение. Май видях някакво една. Да. Добре, оставаше да не го убия след толкова удара направо. Добре, ти полигравка ли спрятни? О, чек. У нас тога да живе младеж. Я полеко, бе! То трябва да има патрони. Имаш ли патрони? Надявам се да. И една главичка му отпрах. Няма... Ааа, най-накрая, сти сега, умри. И аз се скиш. Мале тук какво метода да някакви колко се страдавам. Но аз съм по-преценен за това, че имам 5 патрона. И едно чуване как чекали в момента. Наши няма да сполучи нечиста. Айде. Помпа, до него съм в тялото му играе и мръсне и спидрастял гарен цигански бурсук не умира. Окей. Това е буквално от тези гърбите. Просто тук много не мога да не направя. Не. Не! Ещи, защото аз съм точно в центъра на всичко. И така просто съм в центъра на всичко. Също смисъл тук вече приключим епизод, защото не виждам какво мога да направя повече. Просто следващия епизод ще се опитам да сме по-добре от предишния, така че просто ако ви харесва епизода, най-какво да направите. И до следващия епизод. Айде!